В книгата си Съдбата на цивилизацията авторът Майкъл Хътсън ще разгледа въпросът за финансовият капитализъм и последиците от евентуална нова студена война. Авторът представя своята уникална гледна точка, интегрирайки знания по економика, политика, история и археология. Книгата анализира промените в економическата динамика, като обяснява дали и защо държави като САЩ губят економическия си напредък. Книгата също така анализира сблъсъка между САЩ и Китай и го разглежда като нещо повече от обикновена пазарна конкуренция или идеологическо съперничество. Основният въпрос, който търси книгата е дали светът ще продължи да следва неолибералният финансов капитализъм или ще премине към индустриалният капитализъм и социализмът на смесената економика. Този избор, счита авторът, ще определи съдбата на цивилизацията. А какво още не знаем за съвременната геополитика и економика? Ще открием в книгата Съдбата на цивилизацията.